Тази година Англия празнува 60 годишнината от възкачването на трона на своята кралица. По този повод аз, Петя Коколарова, ще ви заведа в Националната портретна галерия, където страхотна нова изложба разглежда нейното царуване. Нека я видим заедно. Майка на 4 деца и баба, днес Елизабет II е на 86 години. 60 от тях тя е прекарала като обичан монарх. Един съдбовен инцидент обаче променя това. Годината е 1997. Даяна, принцеса на Уелс и любимка на народа, току-що е загинала при изключително мистериозни обстоятелства. Британският народ скърби за своята любима принцеса и обвинява своята кралица. Каква разлика само? 30 години по-рано Елизабет е любимката на своя народ. Какво се променя? Изложбата «Кралицата. Изкуство и образ» ни позволява да видим като на длан огромните промени настъпили в британското общество от момента на възкачването на Елизабет на трона през далечната 1953 до днес и ролята, която те играят в развитието на отношението към монархията. Сред художниците, вдъхновени от кралицата и това, което тя представлява, личат имената на Анди Уорхол, Герхард Рихтер и Лусиан Фройд. Смесица от официални и неофициални платна, фотографии, карикатури и инсталации, изложбата провокира, напомня и подтиква към размисъл. Това е един от любимите ми портрети, на които е изобразена Елизабет II. Той е нарисуван през 1969 година от Пиетро Анигони по поръчка на Националната портретна галерия, в която се намираме в момента. Причината да харесвам портрета толкова много е, че той показва едно много силно напрежение. Напрежението, което е създадено между Елизабет като монарх и Елизабет като обикновена жена. За разлика от портрета, който видяхме преди малко, този портрет на кралица Елизабет II от 1952 година не представя абсолютно никакво напрежение. Тук тя не е толкова монарх, колкото нежно и деликатно момиче. Обърнете внимание на роклята й, която прилича на лист, и на деликатните рамене и нежни ръце, прибрани в скута й. Също така, тя гледа очаквателно, дори замечтано, някъде в дистанцията. Един от най-изненадващите портрети, поне за мен, е този, направен от Патрик Личфилд през 1971 година. Тук Елизабет изглежда щастлива, спонтанна и непринудена. Друг изненадващ портрет е този, на който Елизабет държи третото си дете, принц Андрю. Както и този, на който държи първото си внуче. Тук кралицата е с майка си и сестра си, а на тази снимка с цялото си семейство. До мен е господин Пол Морхаус, който е куратор на изложбата, в която се намираме. И сега ще му задам един въпрос. Господин Морхаус, при откриването на изложбата по-рано днес говорихте много красноречиво за това как в портретите, включени в тази изложба, можем да видим отразено историческото време, в което са създадени. Има ли конкретен портрет, който според вас прави това по-добре, от който и да било друг? Това ще да е големият портрет на Анигони, с който изложбата започва. Рисуван през 1954-55 година, той отразява вижданията на нацията за монархията. През 50-те години монархията е на много висока почит и също така тя е част от британската национална идентичност. Всичко това е отразено в портрета. Виждаме кралицата, която се извисява на фона на един изключително идеализиран пейзаж. По това време тя е на 26 години и е много красива. Прилича на слънчев лъч, озаряващ нацията, която все още се възстановява от войната и все още чака едно по-добро бъдеще. Кралицата сякаш съдържа в себе си обещанието именно за едно по-добро бъдеще и мисля, че все още можем да усетим това обещание. Благодаря за отделеното време. Въпреки многобройните портрети обаче, си тръгвам от изложбата с усещането, че най-интересната страна на кралицата си остава недостъпна за нас.